с каква цел се провежда пред регионалната инспекция? Целта е да покажем, че гражданите не сме съгласни с това да ни се потъпкат правата всеки ден, като се налагат безумни мерки, които нямат никаква логика. Тоест, вие искате да кажете, че не сте против вакцинацията, сте против мерките? Значи аз против вакцинацията не съм, защото всеки има право на личен избор дали да се вакцинира или не. Ако го е страх от даден вирус или болест, нека се вакцинира, ако си мисли, че това ще го предпази. Но щом това го предпазва, аз тогава какво му преча като не вакциниран? Нали, ваксината пази. Аз не ме е страх от вируса, карал съм го без симптоми, за мен това не е нищо по-страшно на една настинка и не смятам да си слагам недоказани вещества в тялото и за това, че избирам това мое право, да бъда дискриминиран, да не мога да хода наляво и надясно. Тогава, щом не мога да влизам да пия едно кафе като бял човек, искам да не мога да влизам и да си плащам сметките в ЧЕС. Така че ми се потъпват много грубо гражданските права, както не само на мен и на всички наши съграждани. И това е нещо, което не е допустимо за 21 век. Това е по-скоро за инквизицията преди 7-8 века. Вашето има? Мирчо Ангелов се казва аз. Воден човек ли се чувстваш? Ами, не изцяло. Някъде. Защото всеки ден наблюдаваме как се потъпкват човешките права. Всеки говори за демокрация, за личния избор, а в същото време правят всеки всевъзможни и то нелогични неща, за да принуждават хората да взимат едно решение. Не това, което те искат, ами към което ги водят. Същото нещо с зеления сертификат. Тук наблюдаваме буквално нарушаване на човешките права, потъпване, както и да го погледнем. Самите мерки, всичко, което се прави, нали ще ме прощават умните глави в Министерството, но те са извън всяка логика. Как, не знам как мислят те още да продължават и докъде да предизвикат хората, защото в крайна сметка това търпение някога ще свърши. Много хора започнаха да остават без работа. Много работодатели от страх сега започват да задължават хора да се вакцинират, нали, работниците. Много от тях се страхуват всъщност, защото сега няма да влизаме в теория на конспирации, всеки такива неща, но голяма част от населението, те просто не искат тези ваксини. И от една страна се прави, защото те още не са преминали клиничните изпитания. Това всеки го казва, дори производителя. Как може държавата да задължава човек да слага нещо, за което лично човека трябва да носи отговорност? Но не и производителя, не и държавата. Значи тук е логиката отсъства. Като говорят за демокрация, човешки права, не всеки човек може сам да реши. Може пък някой път иска да го прекара този коронавирус, да се разболее, да усети какво. Значи пълни глупости. Трябва да се смени подхода. Не е този начин. Не е и в тази политическа криза, която сме влезнали в момента, икономиката дето ни е съсипана, те я досъсипват още повече. Аз не знам, мисля, че някой се надяват, понеже от Европейския съюз натискат, за да отпуснат някакви пари, взимате такива мерки. Да, ама ние не сме държава като Унгария, не сме като Франция, не сме като Англия, Испания, нали? Чието економики може да си позволят някои неща. Нашата не може, защото ние буквално нямаме. Преди част имаше изявление на министър-председателя Стефан Янев, в което изявление той сподели, че не е имало натиск нито от президента Радев за премахване на подобни мерки, нито пък е имало натиск от страна на Европейския съюз за налагане на тези мерки. Вие смятате ли всъщност, че мерките са изцяло политически обвързани и че те са наложени наистина от Европейския съюз, както казвате? Ми гледайте сега, реално погледнато всичко, което се случва около нас, това е политика. Абсолютно. Даже човек, като се прибира от магазина вкъщи, това пак е политика, обвързано с държавата. Нормално е, че никой няма да излезне да каже, бе, вижте сега, там от Европейския съюз така, така или от друго място не натиснаха. И това поради ред причини. Това е разбираемо. Личното ми мнение и по това, което наблюдаваме, все пак един човек, ако е запознат малко по-добре с историята, ще разбере, че тя циклична и се повтаря. Нищо ново не се случва под слънцето. Методите са различни.